Тя е много лична, почива на множество семейни, родови, приятелски, дълбоко изстрадани и преживяни лични свидетелства. Тази книга е антиподът на моментната конюнктура и на случайното усилие. Напротив, пред нас е труд на много десетилетия, на напластявания, на познания пласт след пласт, година след година. Можем да кажем, това е книгата на целия живот на нейния автор Лари Королов. Тя ни докосва, защото тази книга може да бъде книга на живота на много от нас. Изданието предлага уникални исторически, етнографски и лингвистични сведения, които биха могли да бъдат не само ценен извор за учените, но и източник за творческо вдъхновение на писатели, журналисти, художници, изобщо на всички хора на духа. Книгата е необичайна, защото тя е посветена на една често пренебрегвана част на българската народностна общност, на българите от Южна, или както често неправилно я наричаме, не до там правилно я наричаме, Егейска Македония. Обичаите и историческата съдба на героите на тази книга, трудолюбивите жители на село Дреновени, независимо от някои регионални и селищни специфики, до голяма степен представляват преживяванията на цялото население на тази наша южна общност. Подложени след 1912 година на последователна комбинация от репресии, дискриминация, прогонване и асимилация, южномакедонските българи преминават през унищожителни житейски изпитания или по библейския израз на професор Благой Шклифов през Христовите мъки. Особено тъжно е и че след 1944 година, по различни причини за съответната конюнктура, техните обичаи и съдба бяха премълчавани в самата България. Въпреки че са излъчили ярки личности като революционера Гоце Делчев, поетите Христо Смирненски и Атанас Далчев, дори политика-социалист Димитър Благоев, нашите сънародници от македонския юг и югозапад като цяло остават непознати за широката общественост. Имах честта и удоволството да се запозная с него на конвенцията на НПО в Детройт. От тогава вече поддържаме непрекъснато връзка. Разбира се, тази връзка, която държиме, е отново посока на истината и делото и каузата, която са започнали нашите деди. Точно представянето на тази книга, на която сме свидетели днес, показва, че този огън, който съществува на патриотизъм между българите от Македония, независимо от всички политически и национални катастрофи, в които попадаме ние като българи, във времето излизат на повърхността. Нека да не забравим, че Македонската патриотическа организация е създадена 1922 година, замислете си, при условие, когато Македония, една част Вардарска, е под най-жестоката сръбска окупация, а пък Беломорска Македония е под гръцка окупация. И от тогава НПО продължава на старите традиции на организацията на ВМРО и, както си коментирахме преди няколко дни с господин Королов и с Фил Въчков, това беше план Б. Тоест независима държава е план Б. План А винаги е било обединение с майка България, но като няма възможност за обединение, тогава ние осъществяваме план Б, т.е. независима Република Македония.